И за новата Кю седмица да си я кара със здраве нашия брат. Поздрави да звучат за принцеса Наска от най-добрия диджей от нашото братче от мастера. Диджей Мастер, най-доброто озвучаване. Това е Мастер в град Септември. Нека да бъде жив и здрав. За своята скъпоценна щерка, за Наска специално. Симан Девла чайори Voi si baghe devla dai gudi Si ma devla чайори. Още пари за оркестъра. И за малкия Сен, специално за малката Наска. А най-вече за своята съпруга от диджей Мастер специално. Наске Мишужи чайори. Само тук е пробвам тернога мина. Наске Мишугар чайори. Само тук е пробвам. Тук е саката. Видимо майстро. От диджей Мастер специално за малкия принц. Нека да бъде жив и здрав за виновника. Това ми е прекрасно тържество. За неговите родители, за цялата им фамилия, нека да бъдат живи и здрави. И за всички комши, специално. А най-вече за малката принцеса, за Наска. Ех си ма девла чайори. Voi si e Master eskiri sugar chayori. Oh si devla chayori. Voi si e papuski kudli chayori. I Naska e aseneski unukina. Plakit samo devla živina. E Naska lezere dajange e familia che Уенге живина. Айде, майстро, Янша Кемо. За малкия принц, за Юлианчо, за неговите родители, за всички гости, всички приятели. Бъдете живи, здрави и на здраве! Най-доброто студио, фото и видео, Студио Степа. Наске, амари фралици чайори, лако баба, лаки мама живине, е Наска, лаки живина, лаки ви фамилия, не загада. Браво, момчета!